Здравейте, казвам се Димитър Захариев и с някой от вас най-вероятно се познаваме от курсовете по Linux и Windows системна администрация, които водя към Softuni. Аз ще бъда вашия лектор в рамките на курса DevOps Basics, в който сме предвидели да разгледаме теми като контейнеризация, автоматизирано управление на процеси, мониторинг и облачни платформи. Тези теми ще ги разгледаме през продукти като Docker, Ansible и Amazon Web Services. Програмата на курса е организирана така, че той да бъде подходящ както за хора с базови умения в изброените технологии, така и такива, които вече имат, но искат да ги разширят или задълбочат. Ако програмата ви се е сторила интересна, запишете се. Ще се радвам да се видим.